Направих. Айде, Жеко да е бъргър, да е бърз, да е умен. Неговата стъпка да е най-хубавата. Айде, мамо, ти ми се питат. Айде. Айде, мамо. Айде така. Уху! Знам. Златото. Кой имаш, мамо, ти? Аз си казах, че златото ще го привлече, няма как да не го Не, не е избрал това. Взем питата, коте. Дай ни питката. Взем. Да ми какво ще се заявя, ама златото фан. Първото, ма няма нищо. Не му го дай, не го баре за Той го слуша. Той го прав. Той иска да каже да обсложи. Топката. Нищо няма, не бавим, ако Той казва да обсложим. Ма не трябва да баре. Айде. Казва да обсложим. топката. Айде, спорт ще има, баскетбол ще играете. Ще играеш ли, мамо? Значи златото и баскетбола. Жеката знае, че стане богат баскетболист. Айде, готов е.